И така, здравейте, приятели! Много се извинявам, че не съм качвал от известно време, но ето, че и днес създаваме нов World на Survival и нали ще снимам. Просто много работа и нямах толкова много време за снимане, но се опитам, нали, така по-често да снимам. Очаквайте повече епизоди. Така, надявам се да се чувам добре. Така. Окей. И в момента ще създадем новия свят. Беше Space Survival, това ще е Faker Survival. Казвам. Няма чит, няма нищо, няма читване. Да. Окей, 3. Ама да сложа си да си дам. Това е сида. Не. Това ще сида. Ако искате да играете, нали, може да го вземете. И в началото ще лагва много и се надявам да не съм на остров. Записвам в момента. Няма проблем. Като гледам, да, лагваме лекичко. И наскоро наследствата Майнкрафт. И ще играем на минигеймс, като ни са, нали, в премиум сервери. Така, окей. Събираме малко храна и вълна. Това месо ни е много нужно, тъй като без него не можем да отидем. Сол няма какво да идем, да гледам само така. Само две овце. И не виждам дървета, което е лошо, много лошо. Се надявам да вие... Да, дървета. Окей, значи хомът ми ще някъде тук. Видим, че там има някакви стройки. И ще събера дърво. И нали, ще преспа по някакъв начин. Ще се помуча да оцелявам. Дано оцелявам, тъй като миналият път беше доста хард. Survival, като гледам има само едно дърво, ще е по-хардкор, така че продължаваме. Ако виждате, там има sugarcane. И събирам дървото първо. Така ето там е sugarcane, после ще го бера и нали то ще ми там фърмичко ще направя долу. Ако не ми паднат саплинги, просто сме до там. Просто дървото ни е много малко и не знам какво ще правя. Имам един саплинг. Но този един саплинг няма да помогне много. Виждам кой е там. Така. Сега се направя... Момента. Трябва да се тръгва. Окей. Момента. Така. Няма ли го? Хубавото ни легло се. Така ще спим. Окей. Не спим. Сега да си направим някакъв мина. Нали вече всичко ще бъде оправено. Тук това е началото все пак. И нямам никакъв флаг, което ме радва. Така.
момент погледна. Не виждам дървета. Много лошо е това с дърветата, така че ми трябва доста саплинги, за да да оцеля добре. Ще се развиваме, когато не снимам, за да може ще гледам да снимам по-често, за да може да наваксам пуснатото. Перфектно и тук има кол. Надявам се да се оправя микрофона. Надявам се да се чувам малко по-добре или не знам по-гадно. Ще видя и ще се запомня как съм бил, нали така. Ще се получи. Окей, обаче ми трябва повече кабелстоун. Извинявам се за гласа ми, просто боли ме гърлото. И това е. Някой да правя. Сега. Чуя още един кол. И ще хапнем и нали ще продължим. Това е било. И се притеснявам вече за това дърво, тъй като не е паднал никакъв сапли. Да, не съмнявам се да. Тук го сгафихме, тъй като нямаме достатъчни материали за този survival. Значи ще огледам. Сега ще правя малко настройките. Ето така мисля, че е по-добре. Така не ми лагва. Окей, малко ще го намаля. То пък е натини. Така. Добре. FPS ми е 25 фрейма. 25 FPS. Това е много добре. И ще хапна. Защото не ми се мрем. Още първият епизод и се надявам да не умрем много, тъй като е много скапано. Там виждам храна, която ще ни подсигури за известно време. Ще направим меч. Ще го направя камънен, тъй като не ми се хаби дървото. Имам само 2 лога. Те са много ценни в момента. Точно в този момент логът ни е най-ценното. Гора. Явно вече не е най-ценното, но все пак. Намерихме гора. Често казано, много хубаво място сме. Поне на мен много ми харесва. На място, където сме в момента, се оцелява яко. Решен съм да значи ще снимам повече, защото не знам защо е толкова много. Искам да направя 100 епизод, което е много, наистина много. И ще се постарая, нали, така всеки ден да има по едно клипче, за да се насъбират и нали, да станат един ден 100 видеота. Ще се направя една дупка, където ще бутаме овцете. Клипа няма го правя много дълъг. Това е началото само от това развитие. Survival с приятели или нещо такова, не знам. За Sugar World сервера има бъгове и не е сплатен хост, така че трябва много неща да се оправят точно за Sugar World. Затова. Нали, за сега няма да приемам никой в сервера, тъй като все още, пак казвам, никой не играе. Нито аз, нито Гриша Гейминг, никой. Просто серверът е бъгнат, така да го кажа. И му трябва платен хост, всъщност за, нали, е по-удобно. Му трябва и платен хост. Поне аз така си го мисля. Окей, не е в ръката. Не в ръката. Нуп. Окей.
Мърдай. Мърдай. Тези овце ме дразнят много. Много. Голямо бутане. Но като ги размножа, мисля, че се наразмножаха и с пшеница. Не знам. Сега. Също напишете в коментарите дали е така. Защото не знам, често казвам. И да. Ако има някакъв неочакван край, не се чудете, що. Окей. Детъвце тук. Се оправя фермата за sugarcane. Окей, сега. Ще направим много голяма, тъпо ми трябва sugarcane. И ако намеря village наблизо, просто ще е перфектно тук. За survival ще е много яко. Не трябва да ходя за храна, защото сега ще трябва пак да мръд. Но ще гледам да не умирам, тъй като това е скучно, полагам. И да се гледа как умирам. И може би също е скучно как в началото се развивам, но това е положението и няма какво друго да направя. Окей, трябва да се бъде малко камък. И мисля да започна Майнкрафт, в смисъл да се направя на български игра. Аз по принцип съм свикнал да си играя Майнкрафт на английски. И за това игра така. Не че нещо. Да. В смисъл, когато съм си играл Майнкрафт, съм си бил на английски, никога не съм играл на български. Шрифта не ме кефи, често. Все по-да. И робота. Всичко. И да си знаете. Окей. Чакам да се стъмни. Малко така да стил покрай нас. На пръчка, окей, 9 пръчици. Лягаме да спинкаме. Сега. Какво ми трябваше? Начало. Така. Сега. Това ще точка. И ще се запиша координация на месеца. Смисъл ще ги снимам. За да ги имам. Така. То. Виждам овца. Овца на хоризонта. Съжалявам, овце, но ще трябва да умреш. В смисъл, това е много яко място, тъй като има и храна, не чак толкова много. Но все пак как ще си размножа моето птици и всичко ще стане перфектно. Много трябва да майвам. Значи главно сега ми трябва рана. Дано намеря и диаманти. Никога в първото ми копане не съм намирал. Никога в първото. Никога. В първото копане не съм намирал диаманти. И ако намеря, защото сега съм решен да копам около не знам колко време. Без да се връщам, но за тази цел ми трябва много храна, която аз нямам и е голям проблем. Но мисля, че ще се справя с храната. И тази гора ще бъде отсечена скоро, тъй като това е малко дърво, ще правя много постройки и ще стане много яко. Не знам, че няма още. Значи също ако имаш още ще идем много по-удобно. Но за жалост Майнкрафт е решил, че трябва да има овце. Не че ми е проблема с овцете.
Не мога да се направя такова. Камперам смисъл, нали, събирам храна, но това е по-нататък, пък аз без това ще експлорвам. И няма как да намеря поне една-две кокошчици, които ще гледам и ще гледам, ако да ги бутам до нас. По-скоро с бърже ще ги дърпам. Така мисля, че храната е достатъчна, но все пак за всеки случай. Да видим какво има тук. Май нищо има, какво да спра. И смисъл, храната ми е много за сега. Нали, ще имам да ям доста. Но ще майвам и това ще ми помогне, нали, смисъл да не излизам да среща храната, като това е гадно и няма как нормален сървайвъл. Може да видя на какво игра, на хард. Окей, на хард ще игра. На хард. Хардкор. Is the best. Окей. Събирам всичката храна. Без това имам сферма. Ще си ги размножа. Не е кой знае какъв проблем. Няма да свърши храната, после не знам какво ще правя, затова бързо трябва да се размножавам. И виждам едно пресе, което няма да го закачам. Ще стои там. И като намеря друго, ще е голямо бутане. Така че... И определено ще го заснема как бутам прасе. Това ще е... много. Просто велико. Така, какво правим сега? Трябва да се направя ферма. И тук цялото пространство ще бъде с някакви постройки. Тук ще направя най-вероятно някакво мостче. Нямам чест до сега. Така че ще се направя един. Голям обаче. Защото за големите хора. Вафо хипер. Голямата работа. Оя. Така. Някакъв бе този човек. Имам и много вълна, което е добре. Като гледам аз слънце не виждам. Имам само да се го пратя. С това с обсипани, мисля, че не се вижда. Имам много време. Така че не се притеснявам. Виждате къде е слънцето. Трябва да залезне. И така. И не знам какво ще правя това ден на Майнкрафт. Значи това е ден първи. Майнкрафт. И може би ще снимам на дни. Не знам. Това ще е малко гадно, защото аз трябва да не играя. Ако ще е на дни. Това ще трябва да направя на блок. Защото не се рискувам. Така. Там видях колко ще отида да го обера. Ще видя какво има. Тук има лава, което ни помага, тъй като там има вода и мога да се направя източник за обсидиан. И няма да се налага да търся някъде обсидиан и това пак ми помага за оцеляването. Ето, по-рода до някъде не обича, до някъде не... Самия Майнкрафт до някъде не обича, до някъде не мрази. Виждаме прасита. Красанка. Окей. Ето го, как ще бутаме прасенце. Значи бутам прасетата и мисля това да е за епизода, тъй не ми се прави много дълъг, защото трябва да конвентирам половин час, да имам малко време. Така че,
Момент само да се правим пак микрофона, за да не се чувам прекалено силно. Това все пак се заедно с мене. Окей, мутни, върви. Върви, олигофрен. Окей, гледам бутонния начин. Тук да това една дупка. Ще избягай сега сигурно. Просто ако избягай, ще го застрелям просто вече. Така. Това съм готин. Ето го, мъчи се. Аха, Джеймс Бонд. То клип се казва Джеймс Бонд. What the fuck? Не ми дава да го бутам. Това е бъга на Майнкрафт. Или то просто... То върви. И аз не мога го бутам. Добре. Срамка. Вижте го сега. Колко е нахален. Бива ли така? Ти го буташ, той върви. Качи са. Аре, качи са, бе. Губиш ми деня. Вот. Виж! What the fuck? Това прасе ме мрази. Буквално. То стои и нахалства просто. Просто... Не знам какво да кажа за това прасе. Ще се караме. То много. Деня е към края си. Аз ще си играя още половин час да бутна още едно прасе. Да. Не очаквах да бутаме само животни дупки в този епизод, но някакво правим. Някакво друго трябва да размножаваме. Праста. Нямам моркови. Ще е много трудно да бутам само. И той... Садна се. Аз го бутам, той си хвана пътя, пича. Това е нахалност. Това е нахален. Просто. Аз да го бутам, той човека си хваща пътя. На същата страна. Аре, ти е по твоя приятел. Дупата. Ако отидеш, ще се дам една... Там не излезеш. Сапнеш. Се радваш. Това, което имаш. Окей. Нямам кол. Храна. Друго. Окей. Деня приключва и аз мая приключвам, тъй като бутна двете прасета. Мен само да вземам дърта. Нещо вземам вълна там. Първо ще не спам. Окей, явно няма мога да се не спам. Вече би трябва да мога. Окей, пак не мога. Пак. И просто ще ги запиша в някакви дупки и горе сложа вълна, за да се личи. Малко бе вълната, не познам колко. Вътре видите, аре. За да не бъде чак толкова нагъл да ви слагам дупки. Ще сложа по един торч. Да се виждате. Поправите. Това определено трябва да направя мостче. Няма да минавам по тази река всеки път. Тя вълна ми помага. Много. Така. И мисля това да е за епизода. Не е кой знае колко дълъг, но не е кой знае колко кратък. Така че... Нали, там някакси размерче. Да. Окей, тъй като няма какво правим, ще сложи това дърво. За фън, изкаче и да, хол. Интрото, тъй като ще да го... Не щяхме да говоря за интрото. Ще го измисля смисъл или ще го дръпна от нета по-точно. Не знам интро, смисъл все още си измислям по-точно с правенето. Някакво, което да ми допада. Не намерих някакви такива интрота.
Както и да е, и реших да се направя някой аз сам, да се пробвам. Но ако не се получи, ще дръпна, нали, от нета. Но все пак ще си направя интро. И чуй. Тяги. Не знам за колко каза това. Извинявам се. Извинявам се. Окей. Това беше за епизода. Благодаря, че ме гледахте и до скоро! Ляо!